Науката и образованието са въпроси, по които трябва да се постигне национален консенсус. Това заяви министър-председателят Георги Близнашки в Българската академия на науките. Премиерът откри дискусия, посветена на дневния ред в българското образование. Той подчерта, че служебният кабинет продължава работа по актуализираната програма в сферата на науката и образованието. На следващият парламент ще бъдат представени и стратегиите за повишаване на грамотността и за професионалното обучение. Може би ние българите имаме едно особено чувство към образованието, защото още при учредяването на институциите, политическите институции, на новата ни държавност, непосредствено след освобождението, у нас се създава едно общество от свободни и равни помежду си граждани. До 2020 година страната ни очаква 1 милиард и 370 милиона лева европейско и национално финансиране за наука и образование. Като предизвикателство за цялата система, премиерът посочи необходимостта ученето да се обвърже с нуждите на трудовия пазар. В момента над 40% от българските студенти учат право, икономика и публична администрация. А имаме нужда от специалисти по информационни технологии, от инженери, физици, химици, лекари. Стратегията за висшето образование пък акцентира на амбицията до 2020 година процентът на висшистите да се увеличи до 36%. Крайно време е за въвеждането и на дуалната система на обучение, беше категоричен Близнашки. Проблемите на образованието много лесно могат да бъдат консенсусни за всички нас. Така, че действително в следващите 20-30 години образованието забележи един ръст по отношение на качество. Нещо, което всички ние, които сме в гилдията, си мечтаем в последните 25 години. Дискусията днес е много важна, защото е крайно необходимо да постигнем консенсуса на необходимите мерки, включително законодателни и финансови, които да ни позволят да развием образователната система и науката като най-важна основа за икономическия прогрес на нашето общество. Заместник-министърът на образованието Ваня Кастрева допълни, че ученикът трябва да бъде в центъра на образователната система.